Бобката и днес ще снимем видео как играем на Майнкрафт. Ще правя 2 видеа и целта ми е да намеря диаманти. Честно казано, хора, аз обичам Майнкрафт. Много благодаря, че мама ми я купи. Оценявам и уважението. Време да създадем нов, както не знам, но май съм изключил коментарите да ми пишете какви игри да играеш. Ще пише на един мой приятел, който е много добър. Вие май го знаете, Алекс Юан. Така се казва канала му. Той има 149 абонати, 18 000 човека са го виждали. И да, абонирайте се за него, както и за мен. Много моля. Ако се абонирате, оценявам го супер много и ще ви благодаря много, защото някой ден може да направя giveaway. Както знаете какво е. Ако знаете какво е това, ако някой не знае, сега ще обясним. Това е все едно, когато някой човек имам много абонати, например стигне 5000, 10 000 и така, той трябва да направи една награда, за да се абоняват още хора. Абонират. Да, и даваме подаръци. Но не казвам, че подаръците ще са много добре, тъй като аз съм в момента на средна възраст, 9 години. Веднага ми даде пръчка много. Да. Видях, че в миналия епизод имах френд на име Кръстев. Той ми беше приятел. Той ми е приятел. Тама днес си отпразнува рождения ден. Бил му е на 6, ама ние го отпразнувахме. Никой не можа. Не, това не ми харесва. Как ги мрази тия пропасти. Добре, това ме спаси този път. Понякога го мрази, ама когато ме спасява е по-добре. Оле. Ще замръзна. Ще стана на... Бързо. Така. Може да е малко бъгъл света, но какво направим сега? Не може да е перфектният свят. Аз къде отидох? Не трябваше да ходя тук. Почвам да копая. Да излезна от тук. Айде бе, Съжалявам, хора, ама много е гадно, когато има когато има такава снежна, как да го кажа, аз тъмън ще правя 4-ти клас, снежна пропаст. Така май изкаваш в Майнкрафт. Съжалявам за бавенето. Ще редактирам видеото, и между другото, хора, аз малко съм читнал. Ще кажем, когато стигна 50 абонати, ще кажа как съм читнал. До тогава сигурно вече ще мога да активирам абонатите. Мога да активирам такова коментарите и ще ви покажа. За жалост, хора, съжалявам, но трябва да пусна креатив, просто не мога. Трябва да отида до Tap Iron. Ако... И както казах, като пусна коментарите, казвайте какво правя, какви игри да снимам, само че без плащане, защото майка ми не иска да плащам игри. Че ме купува Brawl Pass, хубаво, бих казал, благодаря ви. Оценявам го много. И оценявам, че ми купи Майнкрафт, ама сега е време да покупам. Кирка. Почва. Великото копане почна. Свърши. Камък на кирка и пак продължава. Почти е свършил, остава още малко да се прави за брадва и за меч. Много хора смятат, че брадвата вече е по-силна, но аз пак смятам, че меча ви дава шансове да е силен. Всъщност. Щях да се използвам дървото, за да си запаля печката, но веднага видях колко. Вие видяхте ли го? Сигурно. Да. Ще снимам видеа с мои приятели. Вие, ако знаете кой е PIWI73, на английски говоря,
Да, той също е един мой приятел. Ние всички им, за които говоря в момента, са мои съученици от училище. Да, и си имаме YouTube канали някои. Момичетата от нашия клас нямат YouTube канали, но ние сме си протам. Имаме един Божидарката 15, който има 300 абонати. Много е добър, ако сте го чували, Божидарката 15. А и един Юан 15 също, той е добър. Не, както казах, Алекс и Юан. Там имаме един приятел. Те снимат с този Юан 15 и друг Алекс Недев. Алекс, приятел мой, с който има много развит канал. Надявам се и моя да стане развит. Ще ви благодаря изключително много. Мали колко кола, аз не знам за какво ще го правя. 33 кол. Не, няма да взем толкова много, писна ми вече. Да го пая. Сега да отиваме да вземем онзи айрон. Видяхте го, мале. Аз ще посъбера доста айрон, бе. Всъщност това беше умна идея. Добре, че този сит е много добър с прекалено много айрон. Това ми е за първи път, между другото. Ако знаете. Пишете дали вие играете Minecraft, Brawl Stars, такива игри. Някой ден ще си направя Fortnite акаунт. Може да ми е бъгало, но ще се опитам. Майка ми каза, че може да ми купи компютър. Да знаете, аз говоря само с майка ми, но имам баща, той също е много добър с мен. Да, грижи се за мен. Гледа какво трябва да правим. Помага ми, когато имам затруднения в училище. И семейството, да знаете, семейството е на първо място. Ще спра, когато направя цял Iron Setup. В видеото тогава ще го спрем. След това пак ще го продължим. Утре ще го продължа, може би. Обмислям в момента, ако знаете. Ей, там има Iron, пак го видяхте. Аз и вие. И абонирайте се за канала. Между другото, на рождения ден на моя приятел, утре ще ходят Анди Студио там. Жалко, че ги пропуснахме, но ще правят ново видео. Ние бяхме там, където утре ще ходят на 19 септември. Но ние сме си записали имената, нямам търпение да ни видят имената, които сме си записали. Ние бяхме на Escape стая, но всъщност играхме на Among Us. Сега ще ви обясня правилата. Значи, играш на Among Us. Има различни стаи. Хората, които са управители на тази стая, знаят какво трябва да направят, знаят от какво харесват децата, каква е тематиката. Да, и също така, значи, дават няколко карти и 2 човека са импостери. Това означава, че ако са импостери, те са убийците. И може да правят импостерите саботажа, а ние да ги управяме. Импостерите правят саботаж. И нямаме право да правим 2 кила. Само един имаме да правим. Маля, мен почти ми се щупи кирката. И да, само един. Мен ме убиха доста пъти, не много, около 3. А пък бях импостър 2 пъти. Читнах играта и трябваше да направя само по 1 кил, направих 2. Хе-хе, в една игра. Да, сега време да направим печка. Жако, че нямам за смолк, за другата печка. Да забрах как се прави. И така, до тогава отивам да попая някъде дърво. Ето там. Не, как е мразя тази пропаст. Може да е малко бъгло, но както ви казах, ще си купя някой ден компютър. Не желая ще си показвам лицето, аз май си го показах, да. Както казах, на 9 години съм. Забравих за Brawl Stars акаунта ми да го изпратям. Ще се опитам утре. Няма да лъжа този път, съжалявам, че забравих. Но и ще се опитам. Недев и моят приятел Алекс ще ми каже как мога пак да активирам такова коментарите, ако не ме е блокирал някой.
Или аз него. Бе, човек, колко време ще да чакам, докато ми дойдеш тук, бе. Трябва ми дърво. Добре, взех. И сега. Бързо да се качваме. Както каза, когато направя Iron Setup, тогава ще съм готов. А сега седим и се гледам. Съжалявам, не знам какво да направим. Добре, кога ще ми смахне този achievement? Заради този achievement в момента не мога... Има един achievement, заради него не мога го махна. Накрая го махнах. Фурната. О, не заляза слънцето. Това не е добре. Никъде не намирам овце. За жалост и нямам много храна. Което не е много добре. Поне се пак съм на хубаво местенце. Но ще взема още коли за торчове. Забравя го кажа. В хора много се извинявам, но трябва да превъртя времето. Просто аз не съм про на Майнкрафт и не искам затруднения. Когато стана на про, тогава не очаквайте да е след час да съм про. Очаквайте след около 10-15 дена или повече, защото аз не играм много често Майнкрафт. Нито не играя много малко и аз 5 левел. Но очаквайте ме, ще стана про. В момента съм си вкъщи. Ако някой иска да се види с мене, да кажем, когато правя коментарите, ми пише налично. Да пише в коментарите дали иска да се види с мен. Очаквам ви. Къде беше това? На гъбите. Това е при хиподрума. Ако някой не го знае, говоря за София. Тъй като аз живея в София, но иначе съм роден от друг град. Оле, аз почти си направих Iron Setup. Обаче ще спусна на креатив, защото винаги ме спамва така, че да ме убило някое зомби и това на макефи и ми изчезват нещата. Така. Великото копане. За сега приключим. Не приключим, трябва да си направя Iron Кирка. Мали колко щита. Чайте, че трябва да намести нещо. Тъй като на мен ми показва, че записвам с микрофонче, аз допълнително трябва... човек една кирка най-накрая. Допълнително трябва и да говоря и да си местя това, защото ми пише, че в момента играя, ама ми го пише по съвсем различен начин. И вие може да си направите канал безплатно. Вие чували ли с някога за Ted Not Fun? Той е много добър майнкрафтър, най-добре в България, толкова голям про, толкова често играе, толкова голям хакер е на тази игра. Аз много харесвам, наскоро почнах да го гледам, но е много добър на Майнкрафт хардкорче, оцелява 100 дни в всяка една марка Майнкрафт версия, като я сменя на всеки 5 дни. Да. Ако някой... между другото, само кажа нещо, моля ви, ако някой се е виждал, ако някой ще се види някога с Анди Стил, питайте къде са видеята с криската, защото много е гадно, като го няма криската. Когато добавя коментарите, ще ви питам. Сега още не сме добре без коментари, но ще слагам така време за Iron гъщи, тениска. Добре. Перфектен съм. Така. Остава си направя на брадвичка. За меча забравих, но... Къде ми пише? И така, хора, пускам се на креатив и спираме това видео. Ще се видим в другото. А сега, чао!